Така, върнах се и сега съм решил във втори епизод на Energy Survival да минирам, за да си намеря айрон. Също така ще си оправя и къщата. Надявам се тази кирка да ми стигне за още айрон. Да, тази пещера свършва тук. 7 айрон. Искам да си събера 24, за да знаете какво. Да, за броня, естествено, да. Някои хора биха казвали за какво ми е като не съм си включил монстрите, ами като си ги включил, ще е полза. И да. Това тук го знам, всъщност. Това е онази пещера, която намерихме преди това, айрана за инструментите, които все още не съм подготвил. И с материала, който събрах миналия епизод, ще си правим къщата. Мисля, че виждате, доста ми е светло, на Full Bright съм. Не отново смина, просто Full Bright. Седем айрон. Айде стига. Добре, когато се прибера в хома ми, ще се върна. Добре, кирката ми си отиде, но съм си намерил още айрон в една друга мина. Отидох. Сега оправяне на къщата. Нека първо си направя железни инструменти. Кирката е готова, лопатата и тя, брадвата и тя и меча. Сега ще го направим. Ето, имаме си железни инструменти. Да, и сега тук се пече този кол. Аз трябва да взема до къщата, в която... тая стаечката, в която купам с новата кирка. За да изкопам още кол, за да мога да сложа на печката, за да се изпече всичкия айрон за сета. Добре, 3 ще стигнат и започваме поправка на къщата. Не знам точно как ще стане, но... дано. Добре, сега брадвата. Да махнем всичко. Имам около 4 стака неща. Какво ли ще можем да... така. Искам само да видя сега какво ми става с градинката. Не е минало много време, но... да. Това не беше чит ми, аз я върнах. Просто не ми се ходеше до къщата 20 пъти. Така.
Тук какво е? 18 айра. Да, вече съм забелязал, че доста по-бързо ми се изпича всичко, което сложа. Така, дано да стане свестна къща, да прилича на нещо. Така. Така, тук няма да си хабим дървото за глупости. Не е толкова много. Сега да си направим малко неща от сета. Какво стана? Нещо. Какво наистина стана? Значи като цъкнете така, докато държите някакъв сет в ръката си, когато държите сет в ръката си и цъкнете десен и ви го слагам, това не го знаех до сега. Вероятно и някои от вас също не са го знаели, но дори и аз не го знаех, така че не е срамно. Ако го знаете, браво, пичове сте. Така. Сега правим една обикновена тъпа къща. Сега с малко кобълстон имаме една идея. Да си направя нещо като стаечка за сън, за леглото. Така.
Добре, тази стаечка малко ще получи. Ето тук ще ми е леглото. Само малко тук е така направим за прозорче. Аз сега през това време ще събера и пясък. За да... си направим стъкло. Виждам, че фермата има малък напредък. 30, половин стак пясък би трябвало да стигне. Няма права панели, защото изглежда грозно. Така, да довършим стаечката тук. Така. О, каква къща! Фешън. О, каква фешън стая! Само да я довърша покрива. Е, това е стаичка. То стана като на самолета. Така. Скиня.